И какво става, хора? Аз съм Тинджипо, тук с мен Илко Славов и днес ще играем Майнкрафт в Darkcraft. И какво става, хора? Darkcraft. Аз съм тук до мен и Тинди Пилот и днес играем в Darkcraft.elo, както знаете. IP ще има под описанието, така. И под моето. Извинете за лага, но все пак само това мога да си позволя. Знаете, че снимам с OBS и OBS ми дава доста хубави работи да правя, понеже компа ми не е много силен за OBS. Не, айрона ми. Яма пази, бе. Какво ти бе? Аз убирам айрон, то си искам ме убия. Сървъра, както казваме, можеш да влизаш от 1.8, само че крипери ли бе? Да, все едно сме на 1.9. И на 1.9, на 1.11. Да, ние ще почваме ново оцеляване. Ние имахме къща, но я ограбиха, защото забравихме да я реснеме. Аз не съм я ограбил, нали знаеш. Да. Какво ресли? Не. Добре. Къде отиваме? Аз купам тук на някъде. Добре. Хора, ако искате да видите гледната точка, отиво линк в описанието, 2 крипъра ме очакват. Идвам. Съжалявам, хора, ако не виждате, но брат, както виждате ми е едно брайт. Не, брайт. Крипериньо. Тук има едно криперони, което ще гръмне сега. Само дъно беше. Само Те са махнали. Добре, ти почвай да копиш, аз ще направя къщата. Хора, чакай малко. може би това ще го пазваме, защото няма смисъл да гледате как ние копаме и такива неща. И си правим къщата. И без това той има само 10 минути. Да, така че при мен ще ги деля на епизоди. И трябва да гледам точно кога ми свършат 10 да ви казвам чао и за това. И след като ви каже чао, почва другия клип. Веднагически, да. Да. Понеже той е нов ютубър, му е интересно да снима. Не е чак нов и преди съм снимал. Снимал си. Даже имах 10 абоната. 10, да. Добре, че ти нищо. О, човек тъпай са мина! Добре, спокойно, аз ще правя такова. Аз ще правя къщата. Даже намерих място. Ето ако го изравниме. Да обера ли от изоставената мина дървото? Каква мина е? Кейв? Изоставена мина! Що не каза по-рано? Да обирам ли дърво? Не, споко, аз имам. Как няма, имаш вина. Тук има много айрон между другото. Взимам ли? Не, аз ти. Да, взимай, айрон, взимай. Каквото ми си голд. Хора, това, че като по-нататък ще си направим наш SMP сервер. Аз имам. Да, ама... Не се боли той. Не е много SMP. Голда да го взимам ли? Кое? Голда. Да, голд ни трябва. Голд по-нататък ще си взимаме доста. Ще си направим голден апъл и такива. Ма не ноч, по-лек, по-скоро. Не знам. Хора, аз може... заби мишката. По-нататък може да направи и много неща. Влогове. Така се стана 2 години, като се върна там някакви мизерни скрайва. Човек, аз копам едно блокче и то пак айран идва. Късмет. Ето копнах още айран. Да. Той... Човек, аз трябва да си правя интро. Както виждате, аз съм ютубър. Аз съм мембър. Опа. Съжалявам, хора, това беше малка грешка.
За какво се телепортваш? Ай вече. Охо, тук имам 40 кила, бе. Смятай колко е това. Да казваме, не сме ги читвали или нещо такива тези килове, просто си играхме преди. И сега искаме наново, защото почваме да снимаме. И да е по-интересно за вас. Да не ни гледате какви сме се развили. Ние тук играме от един месец. Ами, хора... Ай, сега идвам. Съжалявам, но той малко затвори. Не затвори, просто завиши. И също така някаква къща да е. Ще е, малко ще дигне такова. Едно крафтинг тейбъл, че ни трябва. Слабове. Да, записах разговора си. Окей. То няма да кажат нищо, хората, все пак той ми е случай. С Соня ли? Стигаме, бивей. Лагва ми казах, бе. Не нужно ме биш. Че ти е слаб нет. Абе, не ми слаб, нали ми лагва с програмата, бе? То само на тебе ли ти лагва? Бе, ти снимаш с бандикам, лесно ти. Какво ми е лесно, бе? Пъти, ще ти кажа аз ко ти е лесно. Тихо. Тихо. Сега ще сложа аз бандикама да видиш. Сега ще си го дръпна. Дърпа, бе, нали го имаш, бе? Добре. Таре, прина там. Човек, прина там. Ой, няма ти прави нищо. Аре, бе, ва, хилпи за къщата, бе. Смърдел. Аз нямам дърво. Ходи си вземи. Съм тя с дървар на тебе. Спри, бе, Иво. Да не ти кажа тайната, ей, пред хората. Няма да си от това дърво, човек. Обикновеното. Аз не го учам да побирам. Добре, вземи и от споро с дървото ми трябва. Как да ги измисля? И от споро с върво ми трябва. Да привършах сме с дървото. Не, няма да е толкова дълга къща. Ще мини по-нататък, ще правим още. Точно. Моята програма аз мога да се рова в интернета и то пак Майнкрафт да ми се види, нали знаеш? Да, човек, сежам се. Яла да видиш как са къща. Сега ще се дръпна аз. След малко ще дърпаш. Ще дърпаш. Ще се дръпна аз след малко. По-добре да снимам 10 минути, отколкото... Не, между другото, знаеш ли що ли снимам с това? OBS. Не, с бандикъм. Защото когато говоря и не се чувам хубаво, когато говоря по скайп. Човек, скайпа не ти винова. Хора, човек, аз почти направих 10 минути. Аз сега ще спирам първия клип. Аз работя. Добре, ела до мене. За какво? Ела така бързо. Точно. Да ме, ела. И ето, ни хора, това е първи епизод с приве. Това е първи епизод в този сървър. И чао, очаквайте втория. И сега почва втория. Бай! Сега почва втория. Чао.